За трета поредна година голяма търговска верига подкрепи програмата Топъл обяд. На партньорска мрежа за благотворителност на Българския червен кръст в магазините на мрежата в цялата страна бяха поставени благотворителни кутии на БЧК, в които клиентите даряваха парични средства. На 26 ноември миналата година врачанските червенокръсти сложиха касичката за дарение в магазин във Враца, за да осигурят топъл обяд на деца от нашата област. Целевата група на кампанията са български деца, ученици в неравностойно положение, сираци, полусираци, безпризорни, деца на самотни родители и други. Във Враца набирането продължи до 4 януари, когато комисия отвори касичката и преброи дарените от милосърдните врачани 500 лева. Събраната сума ще бъде включена в програмата Топъл обяд на областния съвет на БЧК Враца, по която през учебната 2012-2013 година БЧК осигурява безплатна топла храна на 60 деца в неравностойно социално положение. Те са ученици от основно училище Свети Кирил и Методий, село Малорад, които започнаха да получават своя топъл обяд на 1 декември миналата година. За тях програмата ще осигури топла храна в продължение на 90 учебни дни. За тази хубава инициатива на Българския червен кръст Топъл обяд за деца от определени социални групи ще имам възможност да поговорим утре в ефир в 7 с директорът на областният съвет на БЧК Гергана Михалчева. Малко по-късно тук в студиото отново ще говорим за една инициатива на Червения кръст, която е изключително интересна и е насочена към младите хора, които искат да променят нещо и ще имат възможност да го направят, разбира се, с проект европейско финансиране.